Здравейте, приятели! Реших да покажа долу-горе докъде съм стигнал. Отвътре, отвън. Поставих вати вече долу. Мембраната до някъде е сложена. В момента работя отвън, защото времето позволява. Така, ето отдолу как е. Ще гледам да го покажа. Долу е с метална мрежа. Доста здрава. Против гризачи. Има фибран под ватата. 5 см запенен. Отдолу има мембрана. Насочена навън да излиза парата. Тук от горна страна е насочена все едно да пази ватата от парата. Номер е ватата да остане суха, за да се запази изолационните свойства. И ще сложим и тук, ще го запълним и дюшемето. И дъски от дюшемето, ето го дюшемето. Още малко и ще почна и него. Отгоре нищо не съм бутал. Пълно е с вата, изолация. Тая стена после ще видим какво ще я правим. Може с картон да я затворя. Тя е стената на банята, но ще видим. Тук стените също ще се напълнят с вата, с каменна вата. Пак пароизолация. И после гипсокартон. Те сега ще изляза отвънка да покажа докъде съм стигнал. Ето отвън как е. Има още какво да се желае, но поне може да посрещнем дъждовете. С ламарина, ефтина ламарина, тънка ламарина. Тук покрай прозорците съм ги сгъвал. Рязал съм, сгъвам. Фугичката я напълних с силикон. Малко грозничко стана, ама после ще се поиграя с макетното нощче да я почистя. Аглици също ги огъвам. Ползвам от това. Ето как е захапано и от другата страна да хвани. А тая идея ми дойде в последствие. Това е подложка за ламинат. Понеже ламарината прави конденс. И за да не мокри мембраната, а също и когато много напече тая ламарина, за да не нагрява вътре самата стая, сложих тая подложка. Пак ще се вентилира ламарината облицовка, няма никакъв проблем. Сега тук остава малко да довърша там. И отзади сега дет показах. Тук имам още малко да довърша. Подлепил съм го с лепенката на Кнауф. Чакай, че се спънах. И тук отвътре горе малко трябва да дооправя. Значи долу-горе добре се получава. Аз така затворих горе една тераса. И там горе се вижда другата тераса. По този начин е затворена и държи. Държи, само се личи. Последно преди години имаше една градушка. Тия удари са от градушката. Беше жестока градушка. Тук прозорец съм сложил. Дъската ще ги боеди съм кафяво. И двете. И така. Да се надяваме, че до снега ще е затворено. И ще редя дюшемето, а пък до нова година дано да е готово.
Сега тук не съм мислил после дали да слагам, да затворя профила. Има време. По принцип те се вентилира. Не ми е грозно. Нема бърка. Ще видим. Всичко се променя в процеса на работа. И така, благодаря за вниманието. Живи и здрави всички. Довиждане. Чао.